Често гладът се възприема като усещане, което просто настъпва и човек започва да търси храна. Оказва се обаче, че причините за изпитване на глад са по-комплексни и до голяма степен имат корени в детството. Счита се, че изпитваме глад, когато на тялото му липсват определени хранителни вещества, вследствие на което то изпраща сигнали към мозъка. Това е така наречения хомеостатичен глад или по-просто казано физически глад. Често обаче човек изпитва глад без да има недостиг на хранителни вещества. Глада може да се породи при мириса или вида на вкусна храна, при скука, стрес или друга емоция. Апетитът е друг вид глад, който се гради на базата асоциации между определени храни и последствието от изяждането им. Например, виждаш парче торта и знаеш от предишен опит, че ще изпиташ приятно усещане, когато започнеш да я ядеш. Така се пробужда апетитът. От трета страна, усещането за глад може да бъде заучено, за което централна роля играе родителя или настойника, грижещ се за детето в периода на захранването му. Счита се, че в този период детето се научава да различава глада като усещане. Следователно, има логика да има сходство в това как родителя или настойника и детето тълкуват физическите сигнали като глад. В проучване по темата били взети данни от 111 двойки родители и деца. Те трябвало да попълнят онлайн анкета непосредствено преди основно хранене. Анкетата включвала въпроси относно това как хората тълкуват различни физически усещания като глад, вярванията им свързани с глада и нагласите им към храненето. Децата и родителите наистина имали сходни отговори. Например, когато детето вярвало в хомеостатичния глад, това беше глада породен при липса на хранителни вещества, той и родителя имал сходни възгледи. Ако детето имало склонност към неконтролирано хранене, той родителя имал често висок индекс на телесна маса. Това означава, че когато изпитваш глад, не винаги тялото ти иска храна. Понякога то просто повтаря модел, научен много по-рано. Опитай да си зададеш въпроса, от какво всъщност имам нужда в момента. Осъзнаването само по себе си може да промени начина, по който се храниш.